Част Чили и Аржентина 0-0. Намръщане Лео Меси. Не се получават за момента нещата за световните шампиони. Меси, разбира се, не е доволен от Андрес Матонте, защото не позволи една последна атака на Алби Селесте. Така не, че имаха своите шансове. Футболистите в синьо и бяло не ги оползотвориха. До тук да вземе втора победа и да стане първият отбор, който си гарантира участието в четвъртфиналите на Копа Америка. Начало на втората част без промени в двата отбора. Скамейка, синьо-белият отбор. Николас Гонсалес реши сам да пробива. Този рейд обаче не завърши с успех. Браво! Не бързи да хване топката. Според схемата, според изписането на състава по-долу, Николас Гонсалес е третия нападател.